какво става, хора? Днес ще играем в Delta PvP с Jumpy и... Кажи нещо. Как сте? И Солта, който... И Hyper Viper, моя грешка, който отиде, го викнаха и... Днес ще отварям килове, ето вижте 42 кила. Ето, нямам могат да ви се паднат. Ела ти дам 2. Ай, мерси! Вземи. И сега почваме. От първа кей ми се пада. Падна ми се. Първо ти! Точно един Delta кей. Така. Айде отваря бе. А, да. И ако си мислите, че червеното е нотинг, те са бариери, които много ви помагат. Къде си? $1000. Кой ти ги да? Нати малко айки. Нима набутвай сайте ми. XP ботът. Кит ви, бейби! Така. Кит. 10 000, това е добре. Сега ще видим. Аз викам само някакъв кит ви, бейби! Още един Delta кей ми се пада. Така. Сега да видим какво ще ми се падне от... И... 1000. Отварям 6, отварям четвъртия кей. И ми се пада. Колко кия ще отваряш, бе? Аз колко ти дал? 2? Да. 40. Абе, кой ми мета толкова, бе? Абе... Идем пише, разбой. И така. И отварям още един. И... Gold Apple. Регове. И преди малко тепахме един в скина в клипа на Никито и ме караха с подегъм. Да, за жалост. Ема съм чист. Много разни такива садири, дето ги килват и накрая казват хакер. Хак. Така и дъма блокове. Както виждате, за сега не е с много успех. От 8 кия само един кит VIP. Така, паднаха ми се бариери. Ще имаме още килове, значи. И 10 000. Аз спелезих лек. Да, от кит VIP. Сега се бия с него. Не. Аз се чуя за кого тогава. Чама, кога ще взема някой секция. Ева ти дам още айтеми. Не искам, ама бутваш някакви тъпи айтеми. Diamond блокове не щеш. Така. Как ки набута. И така. И... Нещо. Аз ще ги взема, аз ще ги продам в ларкшоп. То не може да се продават. Ти ще ми кажеш. Аз ли вчера гледах шопа. На вас ще няма. Бат. Нищо. Хора, ако ми обучи микрофона, това е от... Защото не снима с истински микрофон, снима с някаква камера. Ето, 16 за $100. Айде! Кое бе, XP ботълките? Да. Бат, късмет. Сега ще кажа 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Ела ти дам още. Идвам! Аз имам 61к. Аз взех тук $100,200. Аз имам 60к. Аз купиша ларп. Спаун. Аз имам 61к вече. Това. Първо, ще те го чу. Да, той го викаха за мен. Ела ти дам още XP ботълки. Дай! Така. Много ми се падат нещо. Така. Ларкшоп. Слагаме Delta кей и ми се падна. Айде нещо хубаво. Kit Gold! Супер! Ти пък изкарай баш ти късмета. Това е много добре. За първи път ми се пада Kit Gold. И то точно на клипа. Нали, това е добре. Така, жай малко Legendary Key и тако. Да, не знам как се направиш мега яки пари от Legendary Key от Golden Apple. Чуй сега, една Golden Apple я продаваш за $150. Да, лега? Лега, един лег за 3000. Обаче пък и доста скъпо се купуват. Да. Един лек е 10к. Нищо. И един даймонд се продава за 30. Аз си правя блок. Още, супер. Един обикновен даймонд блок ли? Не. Обикновено даймонд. Да, мерси Дани за блоковите. Бати. Така, благодаря. Аз заради тебе днеска си... брат. 3 пъти подред ми се пада Delta кей. Не знам, обаче аз заради тебе вече съм си направил 4к до тук. Аз направих повече от тебе само... Айде още 10к. Стига бе! Ти си много нагъл бе, човек! Имам 71к вече. Как бе?
Падат ми се няколко пъти по деска. И... Дай 10 скала, Бегай, бе. Имаш да ме връщаш. Не помняш ли? Ние ти връщам, да не казвам. Нямам нищо да ти връщам. Имаш. Кит год плюс кит реагент. О, да му блоковете. Не. Дай ми да му блоковете. Метнах ги тук при... Бум! Къй са, бе? Дай ми един ключ. Ще дам един негър, ако мокнеш. Добре. Дай. Бега, бе. Добре, няма мокна. Не мъквай. Те са просто филна. Още 10 скала, брат. Човек, дай поне едни 20 скала, честно, дай. Още 10 скала. Аз дал 50 кави. Еба се, бе, още 1000. Дал си ми ти. Дал си 100 кала, айде. Какво можеш, бе? Значи още да му блокове. Айде кай ми то сигурно. Значи още да му блокове. Se фикса в кой сега. Ама няма ти ги върна. Ха. Магмата. Защото съм бантам. Не, бе, дай ми ги 100, бе, поне ми дай... Бегай, бе. Аре, бе, от 100 поне ми дай 20, бе. Значи още дайте ми. От 100 ми дай 20. Падна ми се кит донейтор. Дай ми 20. Вече събрах 4 дъма сета. Че 5 пъти по-малко, бе. Малко е. Няма. Значи хора, вижте. Падна ми си кит VIP, кит год, кит реагент и... Последния не го помня. Последния какъв ли? Кит донейтор. Не знам, защо си пълен късметлия. Още дъма блокове. Ако се падна още пари ми ги даваш, чуля. Да, бе, да. Айде, плиз. Айде. Става ли? Не. Айде! Още един кит реагент. Аз съм фул лъкък днеска. Ама днеска ме пребиха с сняг, това е тъпото. Пребили са го с сняг, вижте каква хубава логика. Да, ми го натъха да не казвам къде. Ми го натъхаха. И то момиче. Да. И то мазохист. О, боже, за какво говориш? Както идея, няма да говоря. Садък. Аха. И кит год. Още един кит год. Добре, защо си такъв късметлия? Искам да убия, бе? Аз диамантите. Не. И така, хора. Почти ми се напълни инвентара. Мръсно да ни кам. Чакай да остава тук един кит год. Аре, дай го, бе. Дай го, бе. Остават ми още 10 кея. Аре, дай няколко, бе. Дай един. Падна ми се 10к. Пресо, бе, мразата, бе. Слушайте за това момче как вика. Той в момента скача пред мене. Аз буквално съм саднал вече. За малко още един кит реагент. Колко пари имаш вече, бе? 94к. Дай ми 20. Ще дам да не... 20, бе, наистина, дай ти. Маре! Що ще ми се падне нотинг? Не ми носиш късмет! Куче! След кипа ще ти кажа някои неща. Айде! Още 5к! Брат, често ще ти блъсна компютъра. Много се обиде. Още 10, още 1к, вече от 100к точно. Казвайте това момче и това е на колко сме? На 12 годишно. На 13 скоро. 12 годишно лапе, което садва. Лапи, молята, брат, молята. Кит реагент. Брат, често искам да килна, често искам. Искай си. Бе. Бати, късметлията съм днеска. Дай ми един ключ, бе. Нега, бе. Един, бе. Нега, бе. Или ми даваш 10 ключа или 10 тока. Ще дам 100. 100к за куколет. Още 1000. Добре, тая мишка скоро заминава. Слушайте го в момента. Айде. Още 10к. Да, чао, отивам да садвам, често. Звъни ми след крипа, защото аз отивам да рева. Айде. Хора, чувате го в момента. Отиде да садва. И... Хора, така набързо. И хора, това ви се да закъпа и чао!